dura. Така. Казвам се Михаил Панов и ще ви говоря за един интересен протокол, наречен MQTT. За какво може да ни помогне и за какво може да го ползваме този протокол всъщност. MQTT е абревиатурата е Message Queue Telemetry Transport. Всъщност идеята за този протокол е още от 70-те години и господата от IBM са всъщност също инициаторите на този протокол. Са го ползвали за, и сигурно го ползват още под наименованието MQ само, го ползват за големите си мейнфрейм машини. През 70-те, не знам сега как е. Но тези същите господа бяха така добри и преди година и нещо, ако не се лъжа, го отвориха като свободен стандарт и съответно много вендори решиха да го ползват за много неща. Така, първо обаче защо? Аз съм го реализирал върху моята embedded операционна система, моя проект, обаче вие можете да го вземете като сорсове и да го пуснете на всяко друго BSD. FreeNet, Open, Dragonfly. Проблема е, че ползва много custom scheduler, който е закрепен към K-eventите, KQ системата на FreeBSD. Тоест не само на FreeBSD, грешка на всяко BSD. И поради тая причина просто някой трябва да се найме да си преправи скеджулъра и да го направи на Apple. Поне така си мисля. Така, както и да е. LX е принципно унифицирана embedded OS за всякакъв вид случай. Аз го използвам от wireless и през рутер и през security appliance и до видеонаблюдения. И си поливам цветята с тях. С него също. Всъщност, какво представлява? То е принципно от 2004 се занимавам с него и първоначално до 2009 беше затворен, защото интернет доставчици, определени интернет доставчици го бяха ползвали, го ползват за wireless връзка между различни градове и така нататък. Всъщност той е минал през бейс на OpenBSD, бейс на NetBSD, бейс на FreeBSD и така нататък и в момента е микс от всички тия бейза. Custom mix, включително и има custom драйвери, като за видео, т.е. custom драйвери, които са вътре в ядрото, които ги няма в FreeBSD. Така, другото, което е много важно, че много голяма част от библиотеките са сменени също. Голяма част, около 40%, още не е най-голямата част, са сменени, като се гони перформанс. Другото, което имам, е много гаджети, като например там SSH, Shower Layer 2 и Over SMP. Когато някакви хора се опитват да ви спират връзката, може и през пинг да работите. През Echo Reply Message-ите. И много други. Един от тях е MQTT Broker. И към него и туловете, който е целта на днешната презентация. Това може би е физиономията ми, когато реших да го имплементирам. И добре, чакайте. Някой да знае какво е МКТТ и какво, за какво ми е това. А и аз съм гладен, сега би трябвало 12 и нещо да е. Така че ще карам набързо. Така, MQTT принципно само по себе си е протокол тип. MQTT всъщност не сте длъжни да ползвате и моята имплементация, моята
има имплементации, които са съвсем различни. Москито, която е също работещо решение, и други такива, включително, които са, тоест, описани в IBM Redbook WebSphere, включително и моята имплементация е, тоест, описана като подходяща за MQTT протокола на IBM. Така, и общо взето той представлява следното. Така, това след малко ще говорим в какво представлява всъщност на... кой го ползва? Това беше, в началото бях почнал да ви казвам. Разбира се, главният му ползвател е IBM, които го ползват от медицински устройства, като като сензори, медицински сензори, като се мине през решение за медицински решения, като за байпаси и така нататък, и се стигне до сензор нетворк и други техни решения, които това само можах да намеря като, т.е. официално, като, т.е. официално представя на къде се ползва протокола. Предполагам, че го ползват и на други места, обаче това си техна работа. Други, които го имат като хардуерни девайси, като хардуерни устройства, това са Toshiba, които го използват за грид кластери. Другите, които са много голям вендор и поддръжник на там MQTT, е Eurotech. Ползват го за SCADA, мониторинг, контролери и така нататък. Има и други, които са Cell Labs, CirrusLink, включително го имат и в дребни донгали. Има една интересна фирма, която е mqtt.com, са си взели домена, но всъщност техният домен е друг, но когато отидете на него, той там ще ви редиректне. Тази фирма всъщност прави прави хардуерни устройства, концентратори, брокери, които да сервират MQTT клиентите и сензорите. Така. Да. Относно протокола, какво представлява? Там MQTT протокола всъщност е един много малък протокол, който се цели. Замисъл му е да бъде много малък и да работи надежно върху линкове с ниска скорост, с голям пакет лост и така нататък. Тоест там, където е скъп бендовит или получи го няма. И разбира се, там, където го има, да работи максимално бързо. Всъщност той е много прост протокол, просто като, т.е. описание, обаче всъщност случаите, които решава, са може би са почти всички, които се сещам. Така, всъщност той представлява един фиксиран хедър от 2 байта само, като в първия байт има, т.е. описание от 0 в бит, като се почне, има описание дали меседжа, който идва, ще се запази в брокера, какво с quality of service, само че quality of service по-скоро трябвало да го кръстят level, може би. Има три вида quality of service. Когато един меседж от publisher дойде в брокера, и всички са сабскрайбъри, когато един меседж дойде в брокера, каква е работата на брокера, всички сабскрайбнати на определен mount point, трябва да си получат този меседж, т.е. point to multipoint. Така, т.е. той е публика и сабскрайбърите. Другото, което е по-интересно, е, че има и потребители. Може и с потребител с парола да се закачите към... да ви аутентикират по потребител и парола. Сега има
една дискусия в MQTT групата, дали да се, в смисъл, предложение да се прави по някакъв начин енкрипшен на това нещо, защото това нещо, като всеки миниатюрен протокол и стар протокол, принципно, работи в плейнтекст. Така, все пак е за сензори. И не само за сензори. Фейсбук го използват за чата си. И не само Фейсбук. Това е много добър протокол за point-to-multipoint комуникация. Когато клиент се свърже, дали ще бъде publisher или subscriber, той когато изпълни connect, ако е изпълнена на заявката, се връща connect acknowledge, connect, и вътре има статуса на дали е пуснат или е реджекнат поради някаква причина. Съответно има и команда disconnect, ако човек иска да се разкачи от брокера по легален начин. И има команди, които са по-скоро за keep alive. Мисля, хубави команди да си проверите колко бързо работи брокера ви. Ping request и ping response, може да го пингвате. Което между другото за wireless линкове и за други линкове, които са frame relay, са много удобно да го пуснете, да си следите round trip time, какъв е по всяко време. Другото и съответно да преминем към други тип меседжи, това са така наречения publisher, който публикува информация към интересуващите го, и сабскрайберите, които се записват да си получават тази информация. Хубавото при него е, че публишера може да си говори, и ако никой не се е регистрирал, разбира се, той си говори и брокера няма да го пусне на абсолютно никой. Тоест, винаги ще има позитивен отговор. Така че спокойно сензорите могат да си публикуват нещата или хостовете да си публикуват някаква информация. Ако ги няма сабскрайбърите, просто нищо няма да става. Тоест няма да имате проблем в мрежата поради някаква причина. Другото, което и съответно това са сабскрайбърите, които са клиенти. Опа! Сабскрайбърите, които са клиенти, които се, т.е. поискват да се закачат към определени mount point-и. Които искат да се закачат към определени mount point-и, т.е. за да получава съобщенията от някой публишер, това значи, че трябва да се, т.е. да се регистрира на правилния mount point. Така. И съответно, да поговорим за формата. Формата е тип тип на формата е директориен, т.е. на всеки му е понятно как. И сега малко ще поговорим. Например, директорийният формат е следния. ABC, да речем, пример. Ако аз се, т.е. абонирам за ABC, ще получавам всички съобщенията, които са пуснати за ABC. Но ако аз се абонирам за AB, няма да получавам C. И съответно, ако съм се абонирал на ABC и някой ми публикува в AB, аз също няма да получавам C. Това е стриктен формат. Има и нестриктни формати, които са в брокера, за да не го парсвам, съм ги преработил в регулярни изрази. Тоест, когато ми дойдат специфичните информати за wildcard-ове, аз го правя на регулярни изрази и си го парсвам като регулярен израз по базата. Като диеза е равен на звездичка, а плюса си е плюс, както в регулярните изрази. И тук има обаче едно странно записване, което е доста объркващо. Например, ако аз кажа диез, това значи, че ще получавам всички меседжи, независимо къде са публикувани. Обаче, ако кажа наклонена диез, ще получавам всички меседжи пак навсякъде, които са публикувани. Ето, тук има малко особеност.
Това е по документация. Ако се регистрирам обаче в ADS, ще получавам абсолютно всички меседжи, които почват са и по-натам всички пътища. Това не е така при плюс. Когато някой поиска с плюс, тук се вижда най-добре, това значи, че аз ще получавам всички меседжи, ако съм се събскрайбнал по този начин, ще получавам всички меседжи за А, Б, С, А, С, С, А и каквото искате, това няма да има значение, кой е средния нот, по който ще получавам меседжи. Другото, което е, ако така регистрирам събскрайбъра, ще получавам само меседжи от ниво А и всички от ниво Б. Тоест няма да получавам ABC, защото това е стриктно, съм поискал wildcard само за втория разред, един вид, втората директория. И тук има един странен запис, който е наклон на плюс. Това значи, че по този начин ще кажа, аз искам да получавам всички само от директория, ще му казвам само всички от директория А или от първо ниво. Няма да получавам никакви други, няма да получавам никакви други съобщения. Но по-интересното е, ако я няма тази чертичка, т.е. ако я няма тази чертичка, ще получавам всички от А. Но ако я има тази чертичка, ще получавам всички, които нямат нищо в предния нот, а имат нещо във втория. Т.е. свободно може да си... Най-лесното, което може да се направи човек, за да парсне такива странни случаи, е просто да си преработи техния формат към регулярен израз. И съответно, какво е нужно, за да се пусне на всякаква бизнес система този брокер? Съответно, нещата ги има свободно в CVS репозитори на сайта на проекта, така че можете да си ги разгледате дори като source code, ако ви е интересно нещо за справка. LipLUX, това е core библиотеката за всички UX проекти. Там се намират memory менеджери, различен менеджмент системи и така нататък. CFG, това е конфигурацията, т.е. лип, който дава възможност на проекта да си чете различна конфигурация от конфиг файловете. Това му е scheduler-а. Това е, разбира се, Lip MQTT, вие може да ползвате само либо, ако желаете. И разбира се, SQLite. В SQLite си пазя всички, които са в retain, с опция retain, които трябва да ги запазя, дори след като брокера бъде рестартиран. Да ги има. Тоест, когато се сложи retain flag, това значи, че съобщенията се запазват и дори след като брокера се рестартира, той ще продължи да ги изпраща на клиенти, ако те ги поискат. И защото те се пазят в SQL, в Lip SQL, в малка база данни. Може да го замените и с MySQL, ако искате. И разбира се, той е направен като брокера, се казва MQTTD, пак, като разбира се има три тула, с които да му проверите работата на брокера, MQTT Pub, MQTT Subs и MQTT Ping. Това е общо взето, което мога да кажа за MQTT-то. Идеята на презентацията беше просто да погледнете този приятен протокол. Наистина е много приятен и хубав. А ако някой реши да ползва съответно протокола, ще го помогна да го имплементира. И това е общо взето. Имаме ли време? Колко? 15. Супер, ще си говорим за приложенията на MQTT тогава. Идеята на същност на този протокол, за какво може да се ползва. Аз мога да ви кажа за какво го ползвам. Аз от чисто
от чисто практична гледна точка. Ако имате температурни сензори през OneWire интерфейси или през I квадрат C, спокойно може да им направите техния меседжинг на MQTT публишери. По този начин те винаги ще говорят на брокера и брокера винаги ще им казва acknowledge. Ако някой се е регистрирал към брокера, ще ги чете. Ако никой не се е регистрирал, просто няма да ги чете. Но логиката да, т.е. обработвате дали има някой от среща и дали този някой е там, просто е изключена, понеже вие просто го публикувате на брокера. И съответно, ако има някой, който се интересува от тях, той ще се абонира и ще ги прочете. И съответно, ако този някой го няма в момента, това не значи, че ще си загубите сензорите. В един момент, като се появи, той ще си ги дръжи. Защото, забравих да ви кажа, в Connect командата има един флаг, който е в служебния меседж по-надолу, хубаво да погледнем, който е clear flag. Когато се конектвате, казвате дали искате чиста сесия или искате стандартна сесия. Чистата сесия значи каквото има за мене, което не съм го получил, очистим. И почвам от сега. Но ако го пусна като сесия, която е нормална, не е с вдигнат clear flag, това значи, че докато ме е нямало, всичките меседжи, които са дошли, аз ще си ги получа. И то ще ги получа. И тук имаше един интересен момент, в практиката го установих, това не го няма в протокола описано. Какво се случва, ако мрежата изчезне една част за много голям период от време, грида ви изчезне, тия, които са сабскрайберите, изчезнат, да си получат нещата, натрупват се, да речем, работи 2-3 дни, сензорите работят, пълнят базата, в един момент се вдигат сабскрайберите. И в един момент получават един огромен флут от съобщения, който, разбира се, води до проблеми с мрежата. И поради тая причина, аз съм направил отложено изпращане. Тоест, сабскрайбера, дори да се появи и когато не е получил clean flag, тоест, когато се е поискал да се... когато се е поискал да се закачи към брокера и не и е без clean flag, брокера ще почне веднага да му обслужва текущите меседжи. А всички останали меседжи, които са натрупани за него, ще бъдат пуснати последователно във времето, така че да не се получи флут на самия сабскрайбър. Другото, което се обсъжда, и аз в момента работя по него, е в брокера да направя така наречения self-help network. Тоест, когато има няколко брокера или когато има клиент в мрежата, то дори да е, когато има клиент в мрежата, появявайки се клиента, трябва предварително да знае къде му е брокера. Обаче в много случаи може да се... А и Apple, т.е. удобно да пускате клиенти без никаква информация и те сами да си намерят къде е брокера. И поради тая причина съм разработил един протокол, който е преди 2 години, чак сега почвам да го имплементирам, просто чаках да отлежи идеята, който е автоматично си намира, който е ще го бъде направен за автоматично намиране, не само къде се намира MQTT брокер и други услуги, т.е. когато на Layer 2 е протокола и е нещо подобно на ARP протокол, само че с домейни. Т.е. да може много услуги да се възползват от самия протокол за auto-discovery на каквото решите. Идеята е за много сензори, когато се пускат едновременно в една мрежа, не всеки път да се ходи на всеки сензор и да се настройва къде му е брокера, ами просто да го включите в контакт. Това е общо взето идеята на това нещо, което мисля да направя. И в момента го разработвам всъщност и е почти готово. Просто не е минало field тестове. Другото нещо, което е, както се досещате, ако имате малко повече фантазия, вие може да направите и bridge support, и relay support по този начин, защото вие лесно може да синкнете два брокера,
като... Моля? Да, е сега съм. Вие може лесно да синкнете двата брокера, просто когато единия брокер го пуснете, т.е. двата брокера, на единия брокер, който искате да го синквате, просто го регистрирате като сабскрайбър с DS към другия брокер. И всичките съобщения ще дойдат и ще се налеят до другия брокер. Т.е. начина за автоматично синхронизиране е много лесен на MQTT. И така, въпроси всъщност. С WebSocket как живеете ви? С WebSocket смисъл? MQTT over WebSocket нещо има ли такова? Няма никакъв проблем, обаче самия MQTT е разработен като стандарт за TCP. Той е разработен за TCP clear сесия. Вие може да го направите както желаете. Просто може да използвате тая архитектура, която самите IBM са ви, т.е. описали като протокол и може да го имплементирате over layer 2, over layer 3, може да го имплементирате over web. Нямате никакъв проблем. Всъщност Facebook са го имплементирали over web. А правени ли са някакви други бенчмаркове с Java, например? Т.е. други сходни не съм правил бенчмарк. Колко по-бързо... Не мога да ви кажа. Би трябвало да е доста по-бързо, защото Jabber е XML протокол. Базата му е XML меседжинг. Докато това е 2 байта. Точно за това питам. В смисъл 2 байта. А вие вътре в пейлода можете да си носите каквото искате. В смисъл това е ваш... Това е ваше, как да ви кажа, по ваше желание може да носите и файлове вътре. В смисъл... И така общо взето. Други въпроси? А как бихте го съпоставили в сравнение с някакви enterprise level неща, примерно като RabbitMQ и някакви такива други message queuing системи? Те го ползват и за управление на фериботи в Северно море, МКТ-то ти е между Швеция, Дания и така нататък. Забрах това да ви го кажа от Юротеч. Смисъл, ползва се в Enterprise света доста усилено. И смисъл, как да ви кажа, аз предпочитам подхода с MQTT подхода поради факта, че до сега не съм намерил случай, в който да не мога да го приложа този подход. Не знам точно как да ви отговоря. Друг? Аз го ползвам главно за меш. В смисъл искам да нещата, искам mesh sensor framework, т.е. искам нещата, които ги за... мечтата на всеки мрежар е да вземе устройството, да го включи в контакта и то да тръгне. Обаче трудно се получава. Мъчиме се да го правим. Някой ден може и да стане, за сега не става. И така общо взето. Това е. Сам. Благодаря. Що? Значи в 3 часа в зала София ще има lightning talk-ове, което са кратки презентации от порядъка на 5 минути. Някой има проект или иска да се похвали с нещо или нещо подобно. В зала София има една дъска отпред, трябва да се запише и може свободно да говори за нещо, което на него му харесва в рамките на 5 минути. Сега ще има BSD изпит и тук вече ще се върнем в 3 часа, където ще се говори за behave,